реших да започна една серия от уроци, затова PHP MySQL. Така, в първия урок ще ви покажа как да се свържете към вашата база данни. С целта аз използвам текстовия редактор Sublime Text 2. Ще си направим нов файл, който ще го кръстим index.php и трябва още един, който ще ни свързва към нашата база данни, в случая config PHP. Отваряме с PHP кода, равно new MySQL. На първо място слагаме си хоста, в случая при мен е localhost или 127.0.0.1. На второ място е потребителя, при мен е user. И на трето паролата. Понеже нямам парола, го оставам празно, но вие ако имате парола, си слагате вашата парола. На последно място слагаме нашата база данни. В случая реших да използваме, ще напишем YouTube. И сега да отидем да си я направим. Аз съм си отворил вече YouTube. Нашата база данни е създадена. И сега в index.php ще се свържем с сега. Ето, в момента е успешно свързано, затова не показва нищо. Ако искате, може да въведем някаква, която не съществува база данни, и веднага ще ни изкара, че не съществува тази база данни. Така, в момента ще направим if connect и тай. Тук ще си въведем нашия текст. Когато не успее да се свърже с нашата база данни, ще ни изкарва този текст. В случая ще напишем no database. Да видим. В момента е успешно свързвал се. И ето, малко обърках писането, но нищо. И това ще бъде в момента за този първи урок. Смятам в следващия урок да видим как може да изкараме информация от нашата база данни, която създадохме тук-що. И ще видим вече следващите уроци.